Коста хора, аз съм Елцативи и добре дошли в едно ново видео, където ще продължим хубавата игра Paper Lily. Ако ви хареса играта, не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате това видео и да оставите един мощен лайк. Също така напишете коментар каква игра искате да игра следващия път и нека да се опитаме да вземем поне 10 лайка или 100 лайка може за трети епизод. Нека да го направим лесно, ще ви дам 10 лайка и поне някой си там абоната. Така че нека без повече приказки да започваме, като тази птица вече сейвнахме последния път, така че сега трябва да отидем през гората. Ето сега сме в гората и тук виждаме една табела. There's a sign that says Daylight Gate и points straight ahead. Има табела, която казва нещо като портата на светлината. Светлинна порта. Нека да го казваме портата на светлината. Показва направо. И като отидем направо имаме една табела, която показва същото, но показва към дърветата. Но ние не може да отидем дърветата. Може ли табелата да е обърната на грешната страна? Може ли да я преобърнем? Пътеката показва, че тук трябва да продължим, но нищо няма. Окей, сега го обърнахме и вече има път. Let's go. Нека да продължаваме. И тук имаме едно дърво, което нищо не прави. Имаме още една табела. Да, и аз мисля, че... сега имаме North, South, West и East. North. Имаме нов обектив. Обектива е Rotate the signs. Обърни табелите. Мисля, че мога да отворя пътечка към портата към светлината, ако завърта сините табели към правилната дирекция, към правилното място. Идваме на тук, има още една табела, този път ще... пише Secret. Тази ще е на East. Да отидем ли тук? Ще отидем да видим какво има изобщо. Има ли нещо? Има. Train Station Access. Ще го направим на East. Тук имаме Daylight Gate. Това отива на South. Видях нещо да замърда между дърветата. Това ще отива надолу. Това ще сочи към другата страна. Ще сочи на East. И тук нищо няма. Добре, ако Train Station сочи насам, мисля, че това трябва да е на North. И би трябвало тук сега да отидем към портата. Окей, значи последния път, когато направих това, както виждате, тук има кабели и като отидем отзад можете да натиснем. Сега кода не мога да сета, така че ще трябва да видя от Google, защото да, даже играта ми е замръзнала, защото сега си използвам Google. Така, нека да сърчнем Paper Lily, Chapter 1, Lights, по-скоро Lamp Puzzle. Може би, ако питам AI мод. Така, кодът... Нищо не пише за кода. Значи няма да е AI. Ще бъде някакъв сайт.
Окей, мисля, че намерих кода, actually. Само те трябва да си мръдна Google към другия екран, за да мога да гледам кода. Така, кода би трябвало да бъде, значи това е 1, това е 2, това е 3, това е 4, това е 5, това е 6. Така, 2, 3, така, 2, 3, 4, 6, 1. Окей, стана 2, 3, 4, 6, 1 беше кода. И сега може да отидем през портата. Мислих си, че няма да сработи, но сработи. Вау, това го минахме за 5 минутки, вау. Нека да направим втори сейв. Като това беше 34 минути. И това е другия сейв, който е 40 минути плейтайма. Играта я минах за около час и половина. И мисля, че ще видим само на 2 епизода. Тук какво е това? Че пише спри, не отивай вътре в самия пръстен. Ако да, моля, питай ги да си махнат бизнеса, нещо. Нищо става. Малки, тук какво беше? Малки гъби около умрава трева накратко. Да, това е огън, но няма огън. Тук може да седнем. И тук пак има някакъв кабел. Това може ли да е такова тази светлина? Не. Тук имаме някакви кофи с кокали и някакви неща там. Тук пише магазина на Алба. Има предета, но не се знае какво вътре. Да видим ли кой има? Да. Има някакви сложени окраски там. Нека да продължаваме към гигантското дърво. Вау, това по-скоро е една гигантска гъба накратко. Това място е... не, това е място, където почва търсенето. Искам да дойда първо насам. Да видим какво ще има. Има цветя тук. Тук има цветя, някакви зелени листа. Тук има някакви... Не знам как да го кажа това. И тук има много различни неща. Това не е цвете. Това не знам как е. Това също не е цвете. Това е кактус. Да, ето кактус Among Us of Colorful Flowers. Има нещо в кактуса. Падоки. Намерихме ключ. What? И някакъв ноут. Окей, сега ще го прочетем. Нека да видим какво пише. Treasure Hunters Note 2. Взе го за късметлия си, че някакъв човек, който е вътре там, не е дошъл отвънка, защото той не знае никога не е знаел за това скритично място. Ти си много силен, много смел. Също скрих малко монетки в мястото. Монетки, И тук ли трябва? Ще взема свеща. Може да им потрябва. Щупихме статуята. Няма нищо. Нещо. Ето, взехме монетката. Искам ли да отида на долара, защо не? Да, това е грозно. Чай, това тук пише Апала. Ето. Това изглежда малко красиво. Предполагам. Нещо друго има ли? Тук нещо. Да, мога да взема празен. Нещо си там. Празен. Не знам как се каже.
Някаква скулптура на някаква жена. Аха. О, това се мърда. Това не ми прилича на просто ваза. О. О. Мисля, че трябва да бягаме. Беги, батко. Чудовището е изморено. Много изморено. Еми, поне избягахме и взехме някакъв ключ. Нека да отидем към следващото място, което този път искам да отида тук нагоре. Нека да видим какво може да има. Идваме насам, идваме насам. Тук има някаква аптечка. О, готин мини Easter egg. Чай, това малко изглежда странно. Това не ви ли изглежда малко странно? Гледайте как. Някакво е такова... Ей така и после тук някакъв квадрат накратко. Да няма нещо. Пода е малко странен. О, това не е истинска трева. Падоки, найс. О, какво мислиш? Мисля, че това е моя най-хубаво скришно място. Никой не би гледал в някакво такова място. Аз погледнах, защото видях, че има такива дървета и няма такова, което такова. Нека да отидем насам. Не видях какво пише на табелата обаче. О, няма още едно чудовище. Никой не е идвал в много време. Значи това чудовище няма да ни тогава ще ни говори. Надявам се да можеш да дойдеш. Аз поемам в инвентара. Тук имам такова. Значи имам ноутбук, имам селфон, table salt, return notebook, 2 падоктия, empty jar и lit candle. Тук има, че... О, капани. Move around to avoid the spikes. Движи се, за да пропуснеш острите чудеса. Опа. Малко кръших. Това беше близко. Почти успях. Да пробвам пак, да. Така. Опа. Опа. Окей, пак ще се пробваме. Може да скипнем, но ще се опробваме пак. И после ще скипнем, ако не можем просто. Така. Хайде, успях. Този път успях. Моля, капан. Това беше опасно. Защо има капани тук? Как отивахме от тук, чак до е тук? Това няма смисъл. Това буквално никакъв смисъл няма. Почти си там. Внимай да не умреш. Моля, колко дълга е тази пътечка, докато не стигнеш? Вау. Не може ли просто да скоча от тук и готово? Има още капани. О, не. Намерихме още един, доколкото виждам. Пич, аз не мога да съм толкова бърз. Аз трябва да съм много бърз. Буквален смисъл. Нека да се пробваме пак. Това ли беше? Окей, това беше. Найс. И ако има още един капан. Да, бе, от тук отидохме там. После оттам, от тук отидохме чак и тук. Как работи системата на тази игра? О! Просто спама. Това ли беше?
О, направих го в first try. Окей, това малко беше така лесно. И успях. Зър. Вау, ти успя. Може би си много добър в пропускайки капани. Благодаря. Изглежда приятелско, да. Изненада съм, че говориш на мен, че ми говориш. Говорейки е много важно нещо в комуникация, не? Да, но ти говориш също. Да. Но ти си какво също си? Моето име е Рун. Обичам рунове. Имаш ли рунове? Няма. Това е зле. В бъдещето, когато имаш рунове, моля ми ги донеси и ще ти дам някакви краски там, някакви специални неща в Exchange. Окей, значи какво си? Дух ли си или нещо такова? Не, имаме много имена в миналото, но хората ни казват демони. Какво е твоето име? Лейси. Госпожо Лейси. Много рядко да видя човек наоколо. Колко изненадващо. Ти си човек, не си ли? Да, не можеш да видиш. Може би малко. Само малко. Много от нас имат способността да се превръщат в хора, но е много лесно да прецениш дали си човек или не. Но ти по-скоро какво за мен? Дори да си човек, малко мириш на... Не мога да говоря на тях, ма е някой много лош. Кой е? Това е 10... Това е 1000 години лош късмет, ако се говори за него. Моля те, трябва ми помощ. Знам, че има нещо зле около мен. Направих този ритуал, за да видя какво е и не знам как да го правя. Виждам. За момент си мислех, че съм обладана, но няма такива неща като обладаване. Тогава знаеш какво може да е. Лош късмет накратко. Моля, 99% от болестите са лош късмет. Какъв е другия 1%? Какъв тъп въпрос? Няма 1%. Значи 100%. Знаеш ли как да премахна този лош късмет? Може да отидеш, може да намериш червено. Червено маха накратко лоши късмета. Как мога да намеря червено? Това е червена къща. Виждам. Благодаря, Рун. Ти си добре шла, госпожа Лейси. И сега би трябвало да мога да говоря. Не просто good luck. Добър късмет. Някакво такова. Да отворя ли? Да. Мама мия, гарвани. Има гарван отново. Може да си сейваме играта още един път. Така, нека да отидем вътре да видим какво има. Никой няма да знам. Какво? Да. Той ни трябва ключ, ма аз го нямам. Тук има ли нещо? AC адаптер. Нищо друго? Окей. Тук има ли нещо? Не. Тук не. Тук някаква червена кукла, нещо си там. Предполагам да се махме. Взехме някакъв контакт или какво там. И трябва да може да се махнем. Аз все още трябва да говоря с него. Да, ще скепнем всичко това. Просто говорим за червено, къде може да намерим червено. Колкото знам, в някакво дърво, което е много по-надалеч. Сега ще го питам някакви тъпи въпроси, е така просто за progression накратко.
неща. Бла бла бла. И би трябвало сега да сейвнем още един път. Да си запазим това, което сме говорили. Така, сега може да се върнем и да видим какво ще стане. О, анимация. Бях тук само за малко и вече е трудно. Не знам какво може да стане, ако не намеря отговора. О, тук анимацията е много готина. Тук модераторите са... Създателя на играта е направил много готино да изглежда. Най-накрая. Лошка късмет. Звучи правилно, но как стана? И кой или какво ми даде лошка късмет? И защо? Има твърде много въпроси. Чува се, ако мога да звъна на Хиро от тук. Може би може. Работи, Лейси, Хиро. Добре ли си? Как ми звъниш? Върна ли са? Намери ли как да... Чакай. Нарани ли са? Трябва ли да дойда там? Безопасност ли си? Хиро. Добре съм. Окей. В някакво... Тук сме в сейф зон. И просто се опитахме да го звънем. И стана. Това няма много... Да, и за мен звучи малко така грешно да звъниш от другия свят, но по някакъв начин работи. Кажи ми всичко, къде си? В гора. В гора не си сложи такъв спрей за бублечки. Има повече страшни неща, отколкото бублечки. И не се дръмжи. Аз съм... Всичко е под контрол. Просто ми трябва светлина и... Не без светлини. Светлините таковат малките повлечки. Хиро не ме интересува за малки повлечки. Това е моята работа. Да си използвай всичката батерия сега. Може да си използваш фенерчето от телефона. Това е вярно, как може да забравя? Все пак ще си използвам батерията. Може би няма да мога да ти звъна отново, ако това е работата. Ти решаваш, ако ти трябва. Окей, сега ще тръгвам. Можеш това. Не знам каква ще е светлината. Имам пред, ако намеря щупена лампа или нещо такова, мога да си използвам Lit Candle за светлина. Сега на къде отивам тук? Искам първо да отида там горе. Как да отида горе? Мисля, че трябва да се върна чак до другата страна. Дойде тук. И сега да дойдем и така. Ото верно има щупна лампа. Мога ли да си използвам киндъла? Явно не. Аре, не мога ли използвам това? Явно не е. Насам има ли нещо? Колкото гледам би трябвало да има. Има червено дърво. О, пазулки. Найс. Имаме 3 ключа, не знам за какво са ни, нека да отидем към последното място, където си мисля, че ще трябва да използвам ключовете, защото какво дълго да бъде. Гледайте как хода. Анимацията на ходенето просто е малко така забавна. By the way, тази игра има 8 края, така че ще направя всички 8 края в 8 епизода. Това е само втори епизод и вече почти сме минали играта, но да. Има някаква статуя, има нещо там, бла бла бла. Честно казвам, не знам какво пишете. Нека си използваме ключовете.
Окей, найс. Нека да отидем в тази гора. Светлината не е зле. О, не. О, стига. О, мало успяхме. Махнах няколко неща. Окей, успяхме. Това actually не беше толкова трудно. Трябваше просто да се фокусираме и това е. Тук имаме някакви неща. Тук имаме зайци. Аха. Насам какво има? О, чудовище. И... О. Залодка. Какво има тук? Патица. Да взема аз под патица. Това е златна рибка. Да взема ли... Нещо се случва. О, всичко е в кетчуп. Някой е направил пранк с кетчуп. И то много, много кетчуп. И зайците тук са в кетчуп. Колко само си почиват. И чест казано, не знам какво може да правим. Да се опитаме да се махнем. Само червено. Да съм има ли нещо? Не. Не знам какво. О! Имаме не червен заек, има само червен нос и това. Моля? Аз ли съм златната рибка сега? Някаква ръка ма взе. Мога да прави на златна рибка. И сега съм златната рибка. Моля. Това ли беше първия край? Да. Дедент 1 от 8, част от твоя свят. Вау.
Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви харесало. Ако да, абонирайте се към камънката, харесате това видео и оставете коментар каква игра да игра следващия път. А втори край ще направим следващия път, който ще бъде след следващия епизод на някаква друга игра. Надявам се да ви е харесало. Опа. Надявам се да ви е харесало. Чао, чао и до следващия път.